Здравейте, хора! Аз съм Дарен Димчев, а вие сте с втория сезон на Историята на кратко, в който мисля да засегна теми от модерната история на България, включващи периода от септември до ноември. Днес, тъй като е 6 септември, ще започнем с Съединението. Според замисъла на великите сили, Източна Румелия трябва да се оформи като многонационална провинция под прекия контрол на султана, като се зачитат етническите и религиозни различия на населението. Европейската комисия изработва органически устав, който предвижда модерно и демократично устройство. Отсъствието на османски войски и живата връзка с сънародниците в княжество България превръщат обединението в най-важния въпрос в обществения живот на областта. Първите стъпки са предприети през 1880 година, но се провалят поради неблагоприятна международна обстановка. Българските патриоти не спират да насърчават населението и да търсят външна подкрепа. 4 години по-късно румелийска делегация настоява пред западните велики сили за премахване на изкуственото разделение, но без успех. В началото на следващата година в Пловдив Захари Стоянов създава таен комитет, който си поставя за цел освобождаването на Македония и съединение между Източна Румелия и княжеството. Подготовката на акцията подкрепят и така наречените македонски комитети. През юли 1885 дейците дълновидно решават първо да се извърши само сливането на Северна и Южна България, като си привлекат румелийската милиция и княз Александър I. На 5 срещу 6 септември части на румелийската милиция, предвождани от Даниил Николаев и местни чети, влизат в Пловдив. Те отстраняват правителството, което се е помещавало в Стара турска баня, и обявяват съединението. Княз Александър подкрепя историческото дело и на 9 септември тържествено е посрещнат в Пловдив. Османската империя заплашва с военна намеса, но не смее да предприеме действия без одобрението на великите сили, които са против нов военен конфликт. Сърбия и Гърция настояват за териториални компенсации срещу разширяването на България. Те се опасяват, че обединена България ще насочи усилията си към освобождаването и на областта Македония. Хора, ако искате да научавате още подобни интересни факти за историята на България, а и на света, абонирайте се за моя канал и то с камбанката, за да получавате известия всеки път, когато качвам ново видео. Аз съм Дарен Димчев, а от мен довиждане и до нови срещи!